Специалист съм по овладяване на масите. Работя в областта на обществения ред. Нашата задача беше да ги разпръснем. Какви странични щети, Давид? Не. Оръжията винаги трябва да са в готовност. Не мине и почне да палят кофти за буклук. Миналата година постъпих в една агенция, рекламна, на рецепцията, обаче не се чувствах много мотивирана. Съкратиха ме. Обаче съм си много добре. Сега ходя на разни курсове. Първо се записах на един въркшоп по фотография, после бях на един курс по ориенталски танци, сега ходя на кулинарен курс. Кухнята е изкуство. Ако си тъп като гьол, той е до живот. Не може да ми изостави заради шибания курс по готварство. Аз съм кинорежисьор. Интересувала ме най-вече социалната проблематика, въпреки че финансирането е изключително сложно. Мислиш ли, че е нормално да загубя окото си, защото съм излязъл на протест? Жалки задръстеняци! На кого викаш ти задръстеняк, бе? Аз съм актриса, работя по независими проекти. С Игнази имаме сценарий за късометражен филм. Той ще бъде полухудожествен, полудокументален. Странно ме, разбираш, сега когато си върху мен, някак си когато си близо до мен, странно ме. Не знам на къде да гледам. Как така не знаеш на къде да гледаш? Новосформираното правителство завари дефицит от близо. Всъщност, наш интерес е да няма сблъсъци. Пацифист съм, бе, мама го стара! Пацифист съм! Аз съм заместник министъра на земеделието и ще ви занимая с мерките на правителството за преодоляване на кризата. Добър вечер и добре дошли на тъс вечершния митинг! Криза няма, а измама! Криза няма, а измама! Политик! Отвляко го! Той е виновен за всичко! Повечето излизат на улицата, за да покажат, че не им харесва как се правят нещата. Никой няма право да поставя под съмнение системата. Ако не ви харесва, вече знаете какви са последствията. Ето това е посланието.